Четирима срещу четирима. Изостана един футболист на Арда. Все пак възможност за Борислав Цонев. Той стреля в гредата. Ще продължи нападението в небесно синьо. Велковски. Още един удар. И отново отстрани от целта. Сякаш Арда тук пропусна да сложи точка на този спор. Да реши изхода на събитията. Четвърт час преди края на матча, пък пауза за освежаване на двата тима. Огромен късмет за ЦСКА в поредна ситуация. Този отбор на Томислав Стипич просто е неузнаваем. Носейки името ЦСКА. Yeah.